Пожелаваме на всички плодородна година, действайте смело, търсете развитие и не чакайте на субсидии, а се стремете да бъдете печеливши. Измина една успешна година, в която благодарение на вас, нашите клиенти, голямото семейство на New Holland и Interagri нарасна значително и обновихме много от стопанствата в страната с нова и висококачествена техника. Така заедно допринесохме за устойчивото развитие на сектора и подобряване на индивидуалните ви резултати. Благодарим ви за доверието да бъдем част от ежедневната ви работа и ваши успешни партньори. През новата 2016 година предстои да открием още две сервизни бази и да работим още по-усилено по изграждането на бързо и безупречно след продажбено обслужване. Разширихме гамата с прекрасна техника с най-новите предложения от лидерите на пазара. За 2016 година сме ви подготвили само най-доброто от почвообработващата техника на Грегоар Бесон, ненадминатите по своята прецизност пролетни сеялки Кинзе и високоефективните пръскачки Агроджет. Не забравяйте, че всеки фермер може да влияе пряко на ефективността на производството си. Последните иновации на New Holland ще ви позволят да работите по-бързо, по-икономично и не на последно място да сте по-независими от капризите на времето. А това дава на нашите клиенти спокойствие и ги прави конкурентоспособни и печеливши. Всеки, който е решил да подобри производителността на своето стопанство с нови машини, може да разчита на нас. Очаква ни интересна година с атрактивни финансови предложения, професионално обслужване и много примери на нови машини. Ще се радваме да продължим успешно съвместната си работа и да изградим заедно вашите успехи. Весели празници на всички настоящи и бъдещи клиенти, приятели и партньори! Здравейте!